неща. Мисля, че подходящо място да се говори за любов в спалнята, когато допускам единствено моят законен съпруг и нашият котарак. И вас, госпожица Самодива. Също така, тук като един Джон Ленън съм се излегнала и давам ви последното си интервю за тази година. Питайте. Много ви благодаря за това, че ме приехте в своя най-интимен кът. Опитвайки се да съответствам на това ваше доверие, аз сложих едно от най-личните си одеяния, нещо с което се разхождам единствено вкъщи в своят халат, за да хармонирам и съответствам също на вашата откритост. Също бих могла да се държа по-прилично. Аз по принцип се държа прилично, понякога малко изкръстявам, така да изпръстявам, защото, нали, разбирате, то не е лесно за някакви така полуидиоти да интервюраш, но извинете за тази дума, аз не искам да обиждам сега на тук края на годината, трябва да все пак да се опитаме да извадим най-доброто от себе си и се надявам с това интервю ето да покажа едни от най-смислените думи, най-добрите черти, които можем все пак да видим в някои хора, такива като вас хора. И сега, ето, започвам с интервюто, повече няма. Аз да говоря, не съм дошла тук във вашата спалня, да се говоря аз, а създам на вас думата и хора, за да видят, да чуят в едно пространство, където е по принцип скрито за чуждите погледи и за някакви такива действия отвън, а само се случват неща отвътре, така да се каже. И ето аз замъквам и ви давам думата. Какво ви липсваше в изминалата година, госпожо Голасова? Нека чуят нашите зрители. Най-вече ми липсваше любовта. Любовта, приятелската любов, еротичната любов, любовта привързаност, жертвената любов, любовта във всичките й форми. Да, ние не можем да изразим любов. Ние не знаем винаги точно как да изразим любовта си. Защо тя любовта се живее? Тя не е само чувство, според мен, не е само някакво поведение, не е само някакво слово, а тя е обхващате цели. Да. И ние не знаем как ние понякога изразяваме любовта си по много родлив начин. Кажем, защо ме обижда? Ти всъщност не го обиждаш и искаш да покажеш колко го обичаш. И така ние не сме научени да обичаме. Това е изкуство. Според мен това е най-трудното, за което може да говори човек, за любовта. Трудно да я упражняваш. Но какво да се прави? Няма как. То нищо не е лесно в този живот, нали така? А вие как сте с любовта? Първо пее нашата известна певица Лили Иванова по думи на нашия велик поет Евтим Евтимов. Любовта е само сън, кошмар не пее, мисля, не. Само сън и вик, любовта е само звезден миг, любовта е лудост кратка, за това до гроба тя е сладка. Да даде Господ повече годинки, бих казала, аз да не стигаме чак до гроба с тази любов. Оригинална, при вас няма баналности. Любов, да. Това, което на всички ни липсва. Но ние не знаем как. Аз затова си мисля, че всичко това нещо липсва и всеки има един недостиг чувство на любов, защото съм сигурна, че всеки човек изпитва недостиг на любов. Това по социал медиа, което се показва, едва ли е истина. Всички там са обичани и не знам си какво. Да. Но просто защото ние не знаем как да даваме тази любов. Не е ли така? Покаже, защото просто не знае човек как. Не знае как да покаже тази любов. И се загубваме в този translation, не знае, нали, той сега обича ли ме, не ме ли обича тя или какво е това нещо, защо ме обижда, а всъщност така съвсем други са нещата. Действително, не можем да разчетем реакциите си на любов, защото те са просто такива ни недодялани. Просто не са някакви, които... Просто защото не сме учили. Ако искаш да учиш, може би ще го и научиш това нещо. Един ден ще кажеш, ето виж как изразих, как се научих и колко е хубаво да го правя това. В чувство, в движение, в поведението, в словото. Всичко обхваща. Така си смятам аз. Много е трудно да се говори за любов. Много е трудно. Това е може би най-трудното нещо да говорим за любов. И да го живееме, и да го показваме, и да го отдаваме. Много е трудно. Това липсва. А друго, какво ми липсваше тази година? Нови предета. Но ще го оставим пак за до година. Не може всичко.